Парсиком. Парсикомите сме ново поколение компютри. Можем да готвим, да чистим, да бразваме интернет. Всички знаем какво искате да бразвате. Проверявате имейли и всички други там устаряли, не толкова устаряли неща и всичко друго, което желаете да правим. Така, имаме само едно ограничение и това е, че нямаме собствена воля. И всичко, което говорим, правим и мислим, ако може да кажем, че мислим, е програмирано и не можем да избираме сами нищо. Но на всяко правило си има изключения. И в нашия случай това са легендарните Чобитс. Като нашата прекрасна Чили, за разлика от мен, може да усеща емоция и няма нужда да операционна система и каквото и да е друга програма. Юзаки, за да... Няма. Чили, няма да се... Може да не се научила. Да се държи пред хора много. Съжаляваме. Не е прилично да се държите така пред хора. Чак ти, вие се плътнава, няма много. Моля, заспокойте се. Юзаки подарява цветя на Чили. Юзаки харесва Чили. Харесва Юзаки. Подарява цвете. Чили. Браво! Опа! И